Здравейте хора, аз съм Стино и Беги, добре дошли в следващия епизод на Minecraft The Pact. Това е епизод трети, от сезон трети. И пред вас започнах тази каштурка тук, на пристанището, както бях казал. Тук ще бъде пълно с такива каштурки, тук най-вероятно няма да има нищо. Но тук със сигурност ще има някаква каштурчица и нататък също. Тук смятам да има един такъв голям кран и всякакви такива работи. Ето там ще е доста интересно, защото всъщност там нямам точна идея какво искам да има. Със сигурност искам да има отново къща тук, като за накрая на пристанището, някъде ето тук. Да има една по-големичка така каштурчица, колипка. Която да е нещо като склад на пристанището и то да всъщност да свършва при нея. Тя да е края от тази част. Както там крана ще бъде края, така тя да бъде края от тази част. Тук също има една две къщички. Тук в тази част. Тук смятам всъщност да има едни огромни къщи. Ама огромни, както от тази. Между другото, тук почнах, направих едно скелето на... едно скеле на главната мейн къща, която всъщност ще ми бъде моят дом, който... в която най-често ще влизам всякакви работи. Но има още какво да се пипне. Това е само скелет на къщата. Ще има доста промени, ще има няколко етажа, най-вероятно, ще има нещо като тераска и всякакви такива работи. Искам между тази къща да има някакви малки дворчета, ама много малки дворчета, максимум 5 на 5 блока или 10 на 10 между тях, например от тука, след това тук да почнат другите къщи, които ще се изсядат нагоре и ще идват някъде до тука, ще стъпват, тука. По долната част отново ще има колипки, както ще бъде там. И цяло така.
да продължа някъде до тук някакви големи къщички, които всъщност искам да излизат от другата страна, където сега ще отидем ние. Искам да излизате от тази част на планината и да се закрепват тук, да висят. Чуда се дали да излизат някакви прозорчета от планината. Ще видим това по-нататък. Тук този тунел, който излиза, всъщност ще, както казах, ще свързва пристанището с тази част на мапа, с това езеро, около което също ще има много къщички и фермички и ще стане много голямо село. Тук също мисля да има някакви неща, но все още не съм мислил и тук точно какво искам да има. Като цяло, но мисля дали селото да продължава нататък. Има много варианти да продължи селото нататък. Един от които беше през тази къща, през ето това място тук. Реших тази къща просто да е нещо, да построя. То не е временно, тя ще е за постоянно, но да не я довършвам сега. Просто да знам, че тя ще бъде тук и от тук нищо няма продължава. Така. Сега, другото нещо интересно, което мисля да направя, най-вероятно няма да ми стигне времето, защото има и други неща, за които искам да говорим. Този тунел трябва да го поразбия малко, да го поразчупа, защото ми седи много прав. Смятам някъде, може би е от тук този гравел. Някъде от тук да направим едни стълби надолу, които всъщност, този сервер, що има толкова слаг, не мога да разбера, които всъщност ще обърша така, ще завиват така по полигато надолу и ще идват под земята, говорим, от тази част, която ще бъде някаква подземна част на селото. Ще има отново ферми, отново всичките ми ферми ще бъдат там като за храна, ферми като за дърво и всякакви такива нещица. Другото нещо, което искам да поговорим, и като цяло за цялата поредица на пакт сезон 3, мисля да е дейли поредица. Правеното на 10 минутни видеа всеки ден ми е изключително приятно и самото едитване ми е изключително лесно, защото не е просто кът, начало, старт, чао, бай бай, здрасти и всякакви такива. Ми има някакви таймлапчета и глупости, които мисля, че са ви интересни, ако е така, ще дам в коментарите. Мисля да има нещо като дейли поредица, това да е като дейли поредица, всеки ден да има максимум по 15 минути видео. Минимум 10, нали? Максимум 15. И да всеки път да правя нещо. Защото всъщност играя всеки ден в сервера и може би няма да е лошо да снимам всеки ден и всеки ден правя нещо в сервера. И когато правя нещо, не е лошо да го снимам. Да го снимам. И мисля, че ще е изключително забавно да има всеки ден клипче в The Pact. Ако сте съгласни с тази моя идея, пишете долу в коментарите, аз си ги чета. И между другото, не знам дали знаете, но всеки един написан коментар от вас ми пилка на телефона, така че абсолютно винаги, по всяко време виждам, когато някой пише нещо. Не винаги мога да отговоря на момента, но когато мога, отговарям на абсолютно всички коментари. Да си знаете, аз коментарите си ги чета. Да, така, като цяло, мисля това да от този епизод, това е малко въвеждащ такъв, питам ва, какво искате да правите, дали всъщност дали тази поредица да бъде дейли поредичка. Всеки ден да виждате нещо ново от сервера, малко, което да съм направил, с кратки епизодчета, не някакви дълги, защото мислих много дали да, примерно в седмица да има по един 30 минути епизод The Pact, но пък да знам, ако е всеки ден по 10 минути,
Всъщност, на седмица ще гледате доста повече The Pact от мен, отколкото да е един епизод 30 минути в седмицата. Нали така? Което означава, че ако всеки ден качвам по 10-минутно видео The Pact, то означава, че гледате 70-минутен епизод в рамките на една седмица, отколкото 30 минути за един ден, за една седмица. Което е найс, нали? Надявам се да сте ме разбрали, ако имах предвид. Да, така. Надявам се този клип да ви е харесал. Коментирайте цялото това нещо, което ви казах последните 10 минути. И се надявам утре да се видим с нещо много грандиозно. Дали ще стримвам на Пакт? Това е нещо, което много искам, но все още нямам техниката да го направя. Нужда се от нов комп. И ще си взема нов комп много скоро. Така, аз бях с ми беге, надявам се този епизод да ви е харесал, коментирайте, отняйте и до скоро.